В Завърналите се днес ще говорим за наркотика танц. Танцът, който отвежда на сцена едно момче във Виетнам и който го връща обратно в България, където благодарение отново на танца поема по необятния път на психотерапията. Танца е много голяма част от моя живот. Аз не мога да не танцувам. Една книга, като я четеш, ще води в всякакви други светове. Танца къде може да те отведе? Както експресия навън, така всъщност е пътешествие навътре. Това е Александър Вачев, танцорът, психотерапевт, бивш състезателен танцор у нас и във Виетнам и отскоро психотелесен терапевт. За него танцът е интимно преживяване. Имаше някакви страхотни движения, чупки, кръст в кръста, малко така, нали, отгоре го казвам. Кажи ти малко повече за това, което видяхме. Покажи ни. Чупките в кръста, тези неща, нали, някой може да припознае малко самба, малко нещо ориенталско или в балканските клубове, нали, след някой друг час горе-долу също нещо се наблюдава. Латиноамериканските танци на мен са ми страста. И самбата и румбата са всъщност са ми любимите танци, колкото и да са различни, защото румбата, състезателната румба е много, много бавна, много романтичен танц е. Казва и, че танцът го учи на смирение. В продължение на 10 години се състезава, а танцува вече близо четвърт век. Още като малък влиза в залата по препоръка на майка си. Започва с спортни танци и с балет. Бях на 12 и в училище бяха сложили два плаката. Едното беше за плуване, другото за танци. И майка ми постоянно повтаряше през годините, нали, имаш талант за танци, имаш талант за танци. Месец по-късно знаех, че с танци ще се занимавам до края на живота си. Със своята партньорка Цвета Цочева стават национални шампиони неведнъж за младежи и за девойки, носители са и на Купа България. През 2007 година представят страната ни на световното първенство в Финландия. Стигат до четвъртфиналите в латиноамериканските танци, което определят и като най-големия си успех. През 2009 ни беше последното състезание. След това танците за състезание стават танци за удоволствие. Алекс влиза в популярен танцовален телевизионен формат. Вървят ли двама на дълъг път? Там се запознава с психотерапевта Мадлен Алгафари, която по-късно го насочва към психотерапията. Мадлен беше моят партньор. И много интересно, защото години по-рано, когато тя имаше някакви изяви по телевизията, съм виждал нейни изяви и много ми харесваше. Си казвах, тази жена, толкова искаме такива приятели да имам. На 22 години заминава за екзотичния Виетнам. Отидох там, то беше един проект. Трябваше да е 5 месеца и след което щях да се върна в България. Но така се случи, че в последната ми вечер в Виетнам ми беше предложено от компанията, която правеше този проект, ми беше предложено да остана и да работя за тях. Като какъв? Като продуцент на... Компанията се занимаваше с продуцирането на всякакви такива телевизионни предавания, развлекателни, които са често тип реалити предавания, за пеене, за танци, танцуване с звезди, танцуване без. Моят куфър беше подготвен за връщане и в последната вечер ми казаха, ако искаш да работиш за нас, пусни да работиш за нас. Приема и остава, макар началото да е трудно. Интересното е, че когато отидох във Виетнам, първия месец не можех да понасям това място, защото беше всичко, което знаех за света, за това как се шофира, как се пресича, нали? Всичко беше точно обратно. Но в един момент си дадох сметка, че тия хора така живеят и изглеждаха доста щастливи, доста окей. И си казах, дай да видя това как работи. И всъщност беше много важно, много ценен този момент, защото се научих всъщност да бъда доста по-спокоен.
Виетнам в цялата си забързаност го учи на смирение. Но няма той е стрес на това постоянно планиране и на това да имат посока, върват си в посока и по някакъв начин изглежда почти като магия, нещата им се случват. Сайгон е, може би 10-12 милиона души живеят там и е толкова интересно да имаш тия, като ако си в града, виждаш тия милиони скутери и нали, кара се в тази лента и в другата, и на тротуара и нали, хаосът е пълен. И въпреки всичко, значи толкова милиони нали, хора едновременно на пътя, но няма задръстване, което да е спряло. И всеки се движи. И ако човек не го вижда като просто някакъв тотален хаос, а всъщност забележи какво се случва, някак си всеки е осъзнат, че около него има хора. И няма катастрофи. Макар и бедни, Алекс споделя, че виетнамците се радват на онова, което имат тук и сега. Ние тук и въобще на Запад много се борави с трябва. Откъде идва трябва? Няма трябва. Искам. Избирам. Говорим и за уличната храна, която мнозина описват като екзотична. Кучково месо до голяма степен отживелица от едно време и той в някаква степен деликатес. Нали? Това не е тия митове, че се ядат кучета от улицата, това не са сериозни неща. Има все още на север, знам, че има ресторанти. Всъщност не знам дали вече към този момент все още, защото имаше голямо движение да се прекрати това нещо. Но имаше, знаех до едно време в Ханой, бях чувал, че има още няколко ресторанта, където една конкретна порода се гледа с тази цел. В Виетнам има над 500 национални ястия, някои от които не просто различни. Алекс казва, че не е ял кучешко месо, но за да не изгуби бас, опитва друго далеч по-екзотично нещо – сварено патешко яйце с ембрион вътре. Един път. Хората си го обичат, но това за мен не беше моето. Не беше кофти на вкус всъщност, просто беше странно. Макар и омагьосан от Виетнам, след близо 3 години танците го отвеждат отвъд океана и по-специално джаз танците, подходящи за мюзикъл на Бродуей. Това може би беше най-голямото предизвикателство и всъщност на 20 и няколко години, след 10 години, повече от 10 години танци, да се чувствам като начинаещ в залата. В тази дисциплина всъщност има възможността да работя с много хора, дори като бях в Щатите, и да науча много. И повече като от страната на хореограф, отколкото на изпълнител. Остава близо 2 години, след което се прибира в тогавашното си вкъщи Виетнам. Любителски започва да дава уроци по английски език, но не изоставя танците. Танцът не се учи, той се усеща, казва хореографът-терапевт. Техниката е една, но как ти я прилагаш в тялото ти е това, което прави разликата. Нали? И затова виждаме танцори, които са еднакво технични, на един ти харесва повече, друг по-малко. Този, който успява да го направи свое движението, да е него, този ти харесва повече. Днес танцът е неизменна част от терапията, която Алекс практикува. Танца и психотерапията могат да вървят и ръка за ръка, тъй като танцовата терапия е също един инструмент, един вид, един психотерапевтичен инструмент. И всъщност така започна. Завръща се в България в началото на 2022 година, след повече от десетилетие в чужбина. В нито един момент не се замислих дали е правилното решение. Със сигурност винаги, през цялото време съм бил с усещането, това е правилното нещо. Тегли го семейството и по-специално 3 му племенници. Аз съм Чичо и това също са най-причините да искам да се върна в България преди 2 години. Завършва Българския институт по психотелесна терапия, а от близо година работи в Център за личностно израстване като психотелесен терапевт под супервизия. Практикува под наблюдение. Сега се сблъсква с други трудности в родния си град София. Ходих по разни институции, откъдето ми се накараха, защото не знаех как се правят някакви неща. Си дадох сметка, че аз никога не съм плащал сметки в България. Всъщност, когато си тръгнах, съм си тръгнал от дома на родителите ми
И всъщност, връщайки се тук, си дам сметка, че аз никога не съм плащал сметки, не знам как се правят някакви такива неща, защото целият ми този живот е прекаран в чужбина. С усмивка преминава през всички неволи и казва, че в Виетнам вече би отишъл само за да види приятелите си. Но се чувствам много на място и всъщност искам България да бъде моят дом. Тук съм, прибрах се, вкъщи съм. С България в сърцето. Така се разделяме и днес. А къде ще ни отведат следите на корена следващия път? Бъдете с завърналите се, за да разберете. До тогава сбъдвайте себе си и бъдете промяната, която искате да видите.